Кажете нещо, господине, на камерата. Грижат ли се добре за вас? Да, са ви познали днес? Да. А колегата? Къв се е? Нищо е клонал, цяло е хвърлял тук. Как така ви пуснаха днеска? Все пак. Дните за свиждане са само 3 в месеца. Ало, господине! Чакай, тук що май клонна нещо. Вие сте тояшка налетена или зарива? Аз съм зарива както е. Вай, кумусите как излизате? Уоу! Какво става тук, бе?